Кокодрилос презентес. Кокодрило. И да, нали разбра, тук има крокодили. It's very dangerous. Виж, че там виждам един. Е там, по водата. Нали? Ето първия ни крокодил алигатор. Не да ходиш в водата. Здравей. Отиш куц. Си някакъв куц пикок. A big one. Ето има алигатор. Къде? Е там. Къде? Не, това са игуани или алигатора? Не, има един алигатор и там. Къде бе, човек? О, има, да, те са. Игуани са това? Не бе, бъде добре да бъдат. Зад кое дърво? Ето там. Не. Ето за това торс. Там има алигатор според те. Да. Ето още един не, това е игуана. Това са игуани, бе. Какви алигатори? Игуани, те правят ли нещо? Не, да виж, че бягат.